Трамваите са символ и част от ежедневието на София от 1901 година. За тези 117 години заедно с града ни те са преживели 3 национални катастрофи, бомбардировки, икономически кризи и десетилетия бедност, но не са спирали да служат на софиянци. Днес обаче са застрашени. Последните 10 години столичната община води целенасочена политика на закриване на трамвайни трасета, а строителството на нови остава все така на думи. Въпреки това, в свое интервю пред Нова телевизия на 2 август, кметът на София Йорданка Фандъкова категорично отрече това. Прочетох от Спаси София, че откакто сте на тази позиция, 10 км по-малко трамваи имало в София и линии, шестицата в Лозенец, която била обещана да си я има, пък да има тролей, който да я допълва, в момента ще да има само тролей, който да я замества. Не е ли хубаво да има трамвай? Защо се Първо да кажа, че това не е вярно за 10 км, но няма да водя този спор. Ние от Спаси София сме хора, които боравим с факти. Ние никога не си позволяваме необосновани твърдения и затова решихме да ви припомним колко километра трамвайни трасета са разрушени, изоставени или извадени от употреба, откакто госпожа Фандъкова заема поста си. Започваме с 2010 година. Заради строителството на метрото завинаги бяха закрити 2 трамвайни трасета в квартал Надежда, по булевард Ломско шосе и улиците Христо Силянов и Царевец. Общата им дължина беше 2,8 км. През 2012 година, след пускането на втората метролиния, стана ясно, че трамваят по булевард Черни връх от хотел Хемус до булевард Джеймс Баучър няма да се възстанови, въпреки дадените обещания. Между другото, ако днес имахме това 880 метрово трасе, ремонтът на улица Граф Игнатиев нямаше да наложи прекъсването на трамвайното движение до квартал Хладилника и площад Журналист. Заради строителството на кръстовищата на 2 нива при телевизионната кула и семинарията, през същата 2012 година окончателно бе демонтирано и трасето на трамвайна линия номер 18 от семинарията до парк Хотел Москва. Общата дължина 1,7 км. Заедно с ремонта на булевард Копенхаген през 2013 година бяха премахнати още 330 метра напълно построено, но до този момент неизползвано трамвайно трасе до моста на булевард Цариградско шосе и квартал Горубляне. В самото начало на 2014 година пък стана ясно, че столичната община окончателно изоставя проекта за ремонт и свързване на трамвайното трасе в квартал Дървеница с останалата трамвайна мрежа. Прекъснато по времето на Стефан Софиянски заради строежа на метрото, останките от трасето днес започват от метростанция Гемен Димитров и завършват до базата на НСА. Дължината им е 1,7 км, а общо с предвидената им нова връзка с семинарията 4,4 км. За този амбициозен проект имаше осигурено финансиране от 20 милиона лева и готов проект, но строителството така и не започна. Пренасяме се в 2017 година, когато след спирането на линия 19, трасето до гара София Север бе изоставено. Така, за времето на своето кметуване госпожа Фандъкова добави още 300 метра към списъка на закритите трамвайни трасета. Накрая завършваме с последната за сега рана нанесена на трамвайния транспорт. В края на юни 2018 година, въпреки протестите и организираните подписки на жителите в квартал Лозенец, линия номер 6 от площад Пете кюшета до басейна Спартак с обща дължина 2,3 км бе окончателно закрита. С това, долната част на квартал Лозенец остава изцяло изолирана от трамвайния транспорт, на който е разчитала повече от 40 години. В крайна сметка, откакто госпожа Фандъкова е кмет на София, са закрити или сме се отказали от общо 12,7 км трамвайни трасета. Нещо, с което никой друг кмет в историята на града не може да се похвали. Първо да кажа, че това не е вярно за 10 км. Нека оставим на страна фактът, че кметът на столицата си позволява да лъже в национален ефир. Госпожо Фандъкова, вие сте кметът на европейската столица с най-бавен градски транспорт, с най-мръсен въздух, с най-шумни улици, с най-разбитите тротуари, с една от най-високите моторизации. Не мислите ли, че упоритостта, с която унищожавате трамвайния транспорт, има нещо общо с тези срамни, но твърде видими резултати?